Здравейте всички, приключи горе-долу вече лятната почивка, Почнаха дъждове, студове и всичко останало ужасно свързано с София. Както знаете, тук сезоните са три. Много дъжд, много жега или много студ. И е, е вече време да си действаме по нашите Lunch and Run, както си бяха преди лятната вакансия. Днес ще казвам да направя една лекция, която е свързана с това как да се оптимизират процеси и съответно как да намалим грешките до минимум, специално когато правим операции, които се повтарят често. А с това самията тема на Lunch and Learn се казва да чеклист. Първо ще започнем си поговорим малко за науката зад самите грешки. След това ще ви разкажа за самите чеклисти. Ще преминем за чеклистите към самата IT индустрия и как да ги съставяме и ще отидем на това как от чеклист ние да направим своя task лист. Грешки. В общо ли какво е грешка и как се случва? Вчера питах, докато си подготвях слайдовете, питах Барт. Казаха е Пич, Барт, какво е грешка? И то каза, a mistake is an action or decision that is wrong or produces a result that is not correct or not intended. И наистина грешката е точно това нещо. Правим нещо, решаваме, че ще направим нещо и това решение е грешно. Като как разбираме, че е грешно, в най-общо случай на база на резултат, който се получава. И то резултат е или неправилен, или неочакван, което някой път неочакваният резултат не е задължително да бъде направилен, но да, в повече случаи е. Има различни типове грешки, като всъщност аз открих пет основни. Първите са Errors. Това си е абсолютна грешка, която в общи линии се случва на базата на това, че а, ние не се интересуваме толкова много, не знаем достатъчно или пък сме си сгубили вниманието а, и съответно не сме достатъчно фокусирани в задачата. Такива грешки аз персонално казвам най-необичам, защото те не са, защото не си се опитал, Тоест, т.е. те най-обикновено са точно заради това, че ти не си се опитал да свърши работа както трябва. И на тази база си допуснал грешка. Има е блъндърс, които са вече тежки грешки и те са на базата на това, че не сме преценили някой фактор или пък сме нарушили правилата или принципите за изпълнение на дадена задача. Блъндарите като грешки също са изключително неприятни и аз и тях изобщо не ги харесвам, защото можеш да ги предотвратиш лесно. И имаме флоус, които са пропуските. Те най-често се случват на базата на процеси. Примерно, ако някой забрави да пусне сота в офиса или пък не затвори вратата по правилен начин, най-вероятно това е грешка, защото не му е било описано по правилен начин как трябва да свършта тази задача или пък направи сервис, който го депои на грешен начин. Пак той не знае как да го депойне, той си мисли по някакъв начин, че ще стане както трябва, но когато няма процес за това нещо, тогава се получава флоу. Има mistakes of omissions, това е когато а, някой знае какъв е процеса, а, обаче го прави по някакъв начин, така че да, да не го спази както трябва. А, или пък просто не направи нещо, както трябва по самия процес. Има си Mistakes of Commission, което е да направиш нещо, което не е трябвало да го правиш и ти в дадния момент не си го преценил. Като най-честа грешка, която тип Mistakes of Commission, това е примерно да убиете някой колега или някой близък човек. Защото в момента, в който вие сте а, под напрежение и примерно си доста ли и сте напрегнати и така нататък, и някой ви каже нещо малко, вие го разбирате по абсолютно грешен начин и осъзнавате, че не е трябвало да го прави това нещо, но в повечето случаи го осъзнавате късно. Правенето на грешки е човешко, повтарянето на същите грешки е тъпо. Това е нещо, което аз го добавих, защото и аз съм от хората, които правят много грешки. Опитвам се да се получавам от тях, да се подобрявам, да се правям и съответно гледам да не правя глупави работи, като например да повтарям едни и същи грешки. Не, че сме иммунизирани от това нещо да се случва, но все пак това трябва да е минимално. Какъв е начинът по който ние поправяме грешки? Първото нещо, което аз го правя, е да осъзная самата грешка. Трябва да разбера, че съм я направил тази грешка. При някои от специално в програмирането от грешките, които случват при нас, това се разбира лесно. Хващаш имаш някакъв бък и си казваш, да, да то това е а, бък, който съм го направил. Има съответно и хора, които обичат да казват, че това не са бъгове с скрити фичери, а, но това е в линии грешно в повече случаи, защото ти трябва да осъзнаеш, че си направил дадната грешка и оттам нататък вече да можеш да намериш начин да я правиш. Второто нещо е да се получим от самата грешка. Как става това нещо? Наблюдаваме, анализираме, гледаме какво се е случило, начинът по който се е случило и най-важното е как да не се случва в бъдеще. За мен е абсолютно ясно, че хората се допускат грешки, и това няма как да се избяга. Но из това много пъти съм казвал, първият път като направите грешка, окей, файн, в смисъл ще го изработим, ще го преживеем по някакъв начин. Обаче ако вие, че някой прави същата грешка още един път, и то особено в някакъв супер кратък период, спрямо времето, където се случило първото нещо, тогава не правя компромиси. Защото според мен дадения човек не се е получил от дадната грешка, която е направил и не си е направил нужните анализи. Трето нещо е да продължаваш. Защото има хора, които като направят някаква грешка, примерно станал е някакъв хак на някаква платформа и може да видите как много програмисти започват да се обвиняват. Те знаят, че се е случило това нещо, получили се по някаква форма, обаче не могат да продължат страгия, че ще допуснат много същата грешка, което не е яко. Затова продължаваш, казваш, окей, файн, това е, това се е случило, това ще напразнае и се е случило отново и продължавам да действам. И последната стъпка е fix it". Ако има начин, по който вие можете да поправите грешката, която сте направили преди това, файн, направете го. Мисля, има грешки, които са непоправими, има и такива, които могат да се поправят. Мисля, когато е някакъв малък бък, най-лесното е да се Разбере, че е бък, след това да се получим от грешката и си кажем, е сега ще го оправя и да го оправя. Това е лесна задача. Има и грешки, които са непоправими в някои случаи. И тогава единственото нещо, което можеш да направиш е да продължиш да действаш, да продължиш да се опитваш с двойно по-голямо старание и да не допускаш тази грешка още един път. Причините за правене на грешки. А, тук съм се посъветвал с а, различните AI, също съм написал и много от нещата, които а, ги мисля аз, защо се получават самите грешки. Първа точка е липса на фокус. Това сме го виждали много случаи, като примерно, девелопери, айде отново да го кажем, защото канала е насочен основно към хора, които занимават с софтуер девелопмент, но и не само. Губиш фокуса какво се получава? Слушаш си музичка, някой те занимава отстрани с някакви неща и ти се опитваш да решиш някакъв проблем или да изчислиш някое число, което трябва да го въведеш в кода. И допускаш грешка. Вместо 8 натискаш 9 примерно. По този начин, когато го въведеш това число, то е сметното грешно. Това е загуба на фокус. Защото ти вместо си фокусиран върху това, което ти е важно да правиш, ти правиш грешка, защото слушаш някакви други хора, слушаш музика, или си пуснал нещо, което тормози в страни, и така нататък. Второто нещо, което. Наредил съм ги по това колко често се случват. Първото, което се случва най-често е загуба на фокус. Между другото и при шофирането, когато някой направи катастрофа, най-обикновена грешката е точно това. Ляка фокус. Нещо звънал му телефона, погледнал на страни, не видял, че има някаква голяма локва на завоя, и съответно, когато изгуби фокус, дадния човек да направи катастрофа е нещо, което става в някои от случаите. Второто нещо е стрес. Грешките поради стрес всъщност са изключително много. Ако гледате разследване на самолетни катастрофи, ние си говорим за това нещо след малко. Много от а, катастрофите, които се случват, те са точно поради това, че хората имат стрес, който е вътре в тях. Процесът, който случва във вашия мозък, когато имате стрес, е такъв, че самия мозък спира да мисли правилно. Това може да го видите примерно когато сте на състезание или изпит или нещо което е изключително важно за вас. Мозъка ви се стресира. Вие се стресирате. Отивате, четете въпроса и си казвате Абе, това го знаеха, но вече не го знам какво се случва. Още повече стресирате и нещата стават още по-зле. Което е супер неприятно. Трето нещо е Taking Shortcuts. Това ми е също един от любимите типове причини, за да може да се правят грешки. Знаете, че процесът е такъв, такъв и такъв, обаче решавате да а, вземете някакъв шорткъс, защото смятате, че ще стане по-добре. Еми, да, обаче в много случаите не става по-добре. Това е все едно да имате ламбургини или някаква спортна кола, да видите, че може да минете през някаква полянка, защо ще й бъде по-пряко и няма да влезете с здръстването и ще щупите колата. Това е глупа грешка, и тя е на база на това, че вече се опитали да вземете някакъв шорткът. Затова си има процеси, затова си има неща, които се следват стъпка по стъпка и се правят по този начин. Ако си изчакаш раздръстването и продължиш напреде с трафика, това ще отнеме повече време, ще ти изгуби няколко часа, примерно или половин час, така нататък, обаче няма да направиш грешка да си щупиш колата. Четвърто нещо е отлагането. С отлагането и с грешите при отлагане най-често е Абе, тук е едно нещо, което не съм го направил както трябва. Ама ще го направя утре. И това утре обикновено никога не идва до момента, в който хакнат някаква платформа. И съответно разбереш, че е трябвало да не го отлагаш за утре. Има неща, които се правят днеска за сега и не се отлагат. Има все пак неща, които могат да бъдат отложни. За неща как, които са отложни да може да ги направите и да си ги сложите в правилния период, ще говорим малко по-късно. Пет точка умора. Мисъл, ясно е, че при хората много често, когато се уморяват, когато правят някои неща, когато са на макс изключително дълго време, те започват да допускат грешки. Това е също при самолетни катастрофи, при каране на коли и така нататък. Колкото повече умора ти се трупа с времето, колко повече не доспиваш, толкова повече е шанса да се допусне грешка. Всъщност, един факт, който Плами ми казна скоро, е, че Наркотици плюс алкохол, плюс хора без книжки на годишна база правят по-малко смъртоносни катастрофи, отколкото хората, които заспят зад вулана. Защо хората, които заспят зад вулана правят катастрофа и правят грешка, защото са уморени? Затова идеята е, че трябва ние да си доспиваме колкото си трябва, за да може да нямаме този проблем, докато работим и да намалим шанса за допуска на грешки. И последното шесто нещо. Uh, което това ми беше съджеснато от чат uh, GPT, е, че хората допускат грешки от скука. Защо се получава това цялото нещо? от когато вършите определена работа и тази работа не ви е особено интересна, или пък е нещо, което сте го правили хиляда пъти, вие не внимавате, скучно вие вече да го правите и изтървате един дребен детайл, който може да се окаже много съществен за определенето на една система. най-честите грешки, които случват в IT, първото е игноринг Security Best Practices. Казвате си, бе, сега за какво някаква сложна парола, то кой път занимава, че хаква, кой ще занимава с такива неща, и най-накрая се оказвате жертва на хакерска атака. И това си е ваша грешка, защото вие не сте спазили основните правила за сигурност. Второто нещо е Neglecting Cloud Security. Това не сме го виждали. Сега аз какво ще занимавам 3 часа да създавам и да сетъпвам една система на клауда. А, че след това да я настройвам фаерволите, че след това да изменям паролите, че след това да я слагам VPN и прокси, с което да мога да достъпвам. Къде занимавам с такива неща, дай да пусна да има там и днес сечки и кой ще се занимава да ме хаква? Пак по същия начин. В един момент събуждате и вашата платформа не работи и е хакната и данните са източни. И това най-често, между другото, е свързано и с отлагането, защото казвате, сега някой го праща, не ме занимава, утре ще го направя, забравяте го. Това утре не става утре до след примерно една година и след една година ви хакват. И при какво се оказва, че неглижирането и отлагането на това да направите определена задача води до бридж в системата, което някой път може да много пари. Трета точка е използване на свои пароли. Аз това обичам да казвам, че без това фактор Authentication не до туалетната и навсякъде, където паролата ми трябва да бъде наистина сигурна, 12 символа, букви, цифри, специални знаци и може да вземете един тип от мен и някой знак на кирилица. По този начин шанса някой да ви хакне е много малък. Другото нещо е да се направи некоректна имплементация на някакъв код, това си е стандартно, това си води до бъгове, така че там няма да коментирам особено много. 5 точка Insufficient Training. Всъщност едно от най-важните неща в IT е да се правят обучения. И то точно това е идеята на Lunch and Learn", че ние правим обучения с които хората запознават на нови неща и съответно споделяме опит. Ако не се правят достатъчно обучения на хората, примерно ако на един човек не му се направи едно обучение за това как да се държи Cloud аккаунта сигурен, в един момент него ще го хакне, той няма да знае защо са го хакнали и в последствие ще разбере, че не му е бил сигурен акаунт, обаче той не е знал, че не му е сигурен, защото никой не го е тренирал, какво означава сигурен акаунт. И последната грешка е, че всъщност да не си бакваме, бекъпваме информацията и също да не си да забравим да пуснем кода в GitHub. Аз лично съм имал един два пъти всъщност случая, когато ми се е налагало единия път да си рекавърна информацията, която не успях да си е рекавърна, защото нямах бекъп. И другото, което ми се е случило е да ми изгори на столен компютър, хард диска му и съответно да не мога да се пушна кода в GitHub. Което е изключително неприятно, защото вие можете работи, а в данния случай бях работил няколко дни върху определени функционалности. Не пускам кода в GitHub, защото викам за какво трябва да го пускам при положение, че някой може да ме огледа и не е напълно тестван. И най-накрая се оказа, че 3 дни бях назад с работа. И освен това, че ти е тъпо, че си назад с работа, ако е нещо, което е много успешно да бъде направено, ти може да изтървеш всякакъв срок от това да си спестиш колко са 30 секунди да пушнеш кода в GitHub. За бекъпите голям въпрос е как да правим правилно бекъп. Истината е, че аз използвам външен хард диск, за такъв, който е постоянен бекъп на информацията, от този външен хардис съответно нещата ми се подреждат и има парола. Като вариант работи и в Windows, и в Ubuntu, и в macOS, има вградени механизми за правене на бекъп на информацията и след това ресторване на машината. Иначе като друг вече, който е малко по бекъп, който го прави един път на месец, това е вече на Cloud, който Cloud си е хостан от мене. И аз там съответно синхронизирам информацията на такъв период, за да може, ако слушате така, че хардиска, на който съм направил бекъп изгори заедно с компютъра ми, аз да имам все пак друго място, къде да си имам цялата информация и да не ме Така, 90% от грешките, които се случват, случват, когато се извършват операции, които се повтарят. Тоест, ако видите от тук, Ignoring Security Best Practices, операция, която се повтаря. Да си слагам, примерно, нова парола, на всеки 3 месеца. Или пък а, да минавам през VPN, когато работя и не съм в офиса. Това са операции, които се повтарят отново и отново и някой път от мръзливо или от глупост решаваме, че няма да ги правим. Cloud Security. Почти постоянно вдигаме и сваляме машини, инстанции и така нататък. По абсолютно същия начин. Нещо, което го повтаряме, повтаряме, повтаряме. Изпълняваме си процеса както трябва. Слагаме си защитите. И това нещо е досадно. И никой не хаква. Най-вече защото имаме хубава защита. Обаче един път няма да сложите защита, защото си казва то никой до сега не е хаквал и тогава ще ни хакнат. Не е яко. Използването на прости пароли, аз го казах преди това. Много стоп слагам някакви пароли на някакви места. Кажа, защо трябва да помня 50 пароли при положение, че мога да помня една, която да ми бъде за навсякъде. И, и да бъде и лесна, за да мога да пиша бързо от телефона, примерно и по този начин става лошо. Правенето на некоректна е имплементация, пишем код всеки ден, пишем една лойка всеки ден, или пък там различни лойки, които са близки, в един момент ти писва и правиш нещо, което е неправилно и допускаш грешка. За самия тренинг, има тренинги, ето тук ги правим всяка седмица. Де си казвам, може някой да е гледал някакви неща, може да не е гледал някакви неща, може защото да се правят тренинги на нови хора, когато идват, да започне да правим процеса да бъде а, уж по-бърз, да пестим време и така нататък. И long term стават грешки. За бекъпа и пускането на промените в кода е по абсолютно същия начин. Това нещо още трябва да случва всеки ден и non стоп да го правим, обаче, защото е repetitive action, ние почваме да пускаме грешки в него. А, тук съм записал някои от другите repetitive actions, copy-paste, което между другото е една от основните причини за бъгове. Когато се взима някакъв код от друго място, ние copy пет пъти е работил и заради това не сме си играли да го тестваме дали работи. На шестия път може да се окаже, че това, което сме copy -paste, нали има брутална vulnerability, спраш всички пароли на хората от, на, от нашото приложение към някой сервер. Ети грешка. Deployments, Commit Simple Request Approval, Configuring System, Deployments съм написал два пъти, защото е важно. Testing, при тестване също допускането на грешки най-вече се появява заради това, че едни и същи неща трябва да се тестват отново и отново. И когато хората решат да спестят време, какво се получава отново грешка. И Password Rotation, за което вече говорихме. Така. Как се намаля броя на грешките? Както видяхме, те 90% грешки, които случат от репетки според мен може да ги светем до почти 0 броя грешки. И това е на база на чеклистове. А малко история за самия чеклист. малко ще видите и как изглежда един чеклист. Първите чеклистове всъщност са датирани от Египет от много години преди Христа. И с от те писменно са записвали операции, които трябва да се направят, за да може нещо да се случи. Иначе от по-новото време, първият чеклист е направил през 1847 година от Игнас Земел Вайс, който е бил в Виенската болница. И всъщност нещо, което той е направил като чеклист, е било изключително просто. Преди да започнат лекарите да правят операция, да си измият ръцете. И това нещо се оказва, че им намаля инфекциите, които се получават с 90% от едно просто нещо. Да има чеклист, където да казва първото нещо, сложете си смотани ръкавици и отидете си измийте ръцете. Нещо толкова просто, всъщност намаля броя на, на хората, които са починали в тази болница. През 1935 година Боинг прави чеклист, след малко ще ви разкажа за него. И всъщност през 2023 много от най-успешните бизнеси използват чеклистове за всякакви неща, които случват при тях. От почистване до изстрелване на космическа ракета. За всички тези неща има чеклистове, които работят, защото има процес, по който случват нещата. За. От 1935 година Боинг всъщност създава чеклист, който е за пилоти и виждате снимка на един самолет, който е Боинг модел 299. И го виждате, че не се е приземил по особено добър начин. А, и съответно има и загинали хора от това цялото нещо. При разследването, което го правят, какво се получава? Пилотите си влизат, всъщност аз го имам е описано, а, какво се е получило. Първото, което трябва да направят самите пилоти, когато ще, ще правят полет, е да направят техен флайт план. Това е къде ще ходят, къде ще летят, на какви и така нататък. Рутина процедура. Второто нещо е запалят самолет. Въртиш един бутон, буташ няколко копчета. Това пак е рутина процедура. Трето нещо е така речния таксинг. Това е всъщност преминаването по рулежките, както се казва на български. Това са пъчетата, които са от терминала или от гейта до самата писта. Отново, абсолютно рутина процедура. Всеки ден го правиш. Четвърто нещо е да поискаш take-off permission. Искаш си го, хващаш, излиташ, рутина процедура и последната част вече е излитането. Обаче, защото всички процедури са рутинни и ги правиш нон-стоп, е много лесно да пропуснеш един детайл. И всъщност детайла, който са го пропуснали, само да ми заби Keynote, една секунда, Така, аз ще ви го разкажа, докато се оправя самия Keynote. Детайла, който са го пропуснали от хората, които са го летели този е изпитателен Боинг, е, че те имат бутон, с който включват управлението на различните, а, как да го кажем, те се казват навигационни плоскости вътре в самолет, т.е. аелероните, радара и елеваторите. Имат бутон, с който за да могат да накарат самолета да се на носа или съответно да го свали надолу, този бутон трябва да бъде натиснат. Това е защита, така че да не се а, получи движение, когато няма никой самолета и така нататък. И реално когато забравя да го пуснат, самолета излита, повдигано са нагоре, супер много. Те не могат да свалят носа надолу, защото не ми работи това нещо и самолета пара като камък и, раз, и се разбива. Резултатът от това цялото нещо е двама загинали. От тази катастрофа, който е директният резултат, ще спра шеринга за секунда, за да мога да рестартирам кинот, а не директният резултат е, че Boeing губят сделка за изключително милион, много милиони и милиарди, защото те тогава се съзават за самолет, който ще извършва определени военни операции и сервиленс. И всъщност техният самолет, Друг факт е, че той е в пъти по-добър от тяхта конкуренция с 4 двигателя, по-економичен, по-бърз. Обаче заради тази една катастрофа, реално става такъв съкът лък, че а, Боинг губят сделката. Сега ще ми трябва няколко секунди техническо време да си рестартирам Keynote и да мога да си продължа с самата презентация. Това е негативният резултат за Боинг. Сега ширваме екран. Би трябвало да виждате. А вече позитивният резултат е, че Боинг измислят първия чеклист. Който е много прост. Той е чеклист за преди излитане, където проверяват дали всяко едно нещо, което им трябва да управляват един самолет, работи. И всъщност тези чеклистове те стават практика и много често може да ги чуете при самолетите. Аз съм изкарал две точки, които са от на Airbus A320, което мисля, че е най-масовия самолет в целия свят. За излитане, какви са му, а, самите процеси, които се изпълняват и съответно след като излети, какво се случва? Първото нещо, самолета застава на пистата, мисло, вече е готов, взима се разрешение и тогава има take-off checklist. Breaks, hold, т.е. държат двете спирачки натиснати. Сдават thrust levers, това е гаста на самолета, го стабилизират на 40%, има едни индикатори, които се показват, че всичко е наред, изчакват 5 секунди, отпускат спирачките и дават thrust levers, почти на максимум, на 90%, на позиция flex. В момента, в който самия самолет излети, gear, това е колесниците, се прибират навътре, позиция up, флапс се клинват, спойлерите се дизайнват, тръст създават на Climb, autopilot on, no slide off, runway turn, uh, turn, off light off. И това цялото нещо се изпълнява и те знаят, оп, нашата, нашия процес за дадена операция е спазен. Това са нещата, които се случват. Има два типа чеклисти, които ще ги наложим и при нас. Това е do confirm checklist, което се прави от двама човека, минимум. имаме Person A, който държи чеклиста в ръка, като документ и чете отделните айтеми. Person B изпълнява интеракцията и Person A към резултат. Примерно, Person A, аз съм копилота в дадена ситуация. Казвам Breaks. След това този, който в момента управлява самолета, ги натиска и съответно аз верифицирам и казвам Hold т.е. че са на тази позиция. Имам тръст, при което проверявам дали той е на тръста да бъде на 40% и казвам stable at 40%. Breaks, release, тръст levers, flex. Всичките операции има човек, който казва операцията, един който изпълнява и този който е казал операцията, конфирмва, верифицира самия резултат. Това е подходящо за рискови операции, които имат голям импакт. Примерно при един самолет, ако някой забрави да пусне тръс левър левърс да бъдат на максимум, то самолет ни няма да може да излети, ще падне след писта и хората ще умрат, примерно. Затова това е рискова операция и пак просто действие, обаче хората го изпълняват по процес. Най-много такива чеклистове се изпълняват при всякакви процедури при пилотиране, болници, формула 1, формула 1 и така нататък. И имаме и Read-Do Checklists където могат да се изпълняват и от само от един човек. Това е, може да си го представите като рецепта. Първо направи това, второ направи това, трето направи това, четвърто направи това. Обикновено това са операции, които са без low impact. Тоест .е. вие когато четете една рецепта, дали сложите лука или чесънчето първо, няма особено голямо значение в повече случаи, а и да има като ги объркате, какво ще ви има в по-гадна манчета. Не е кой знае каква голяма работа, няма да хора в повече случаи. Чеклистове за IT. Тук съм помислил доста и съм изкарал, мисля, около 12-11 бройки всъщност. Чеклистове, които трябва да се направят, според мен, за IT индустрията, издължително ще се направят при нас. Първото е Personal Security Checklist. Той е от тип Read-Do. Забележете, че с чеклистове, които ги правя, първо ще задавам какъв е техният тип. Read-Do Checklist който има определени задачи, които трябва да се изпълнят и след това съответно да се видят, за да може да се а, види максимално security. Какво ще бъде Personal Security Checklist? Първа точка. Лаптоп ми има ли парола? Втора точка. Хард диска ми криптира ли? Трета точка. Имам ли някои от следните софтуери инсталирани на компютъра? Четвърта точка. Имам ли Edis е кой си браузър? Пета точка. Имам ли Edis е какви си екстеншънс на този браузър? и съответно ако ги имаш, правиш нещо, ги нямаш, продължаваш нататък. Cloud Security Checklist. Това вече не е read do стил, в който можеш да го правиш сам, ами е do confirm checklist. Което означава, че когато някой деплойва един софтуер, той трябва да го деплойва по определена процедура. И когато го деплойва по тази определена процедура, се казва, окей, firewall, включен ли е? Чек. Аъм, VPN аксеса рестрикнат ли е? Чек. И по този начин двамата човека верифицират едно по едно дали всичките неща са направени както трябва. Защо тук е ducun firm? Защото когато имаме някакво cloud security и когато това с cloud security не е спазено, някой от сервистите може да бъде хакнат. Когато някой от сервистите е хакнат, или се губи много информация, или си губят много пари. Така, трето нещо е deployment checklist. Този чеклист може да бъде два типа. Може да бъде read може да бъде и към Това е чеклист, който. Uh, има в... първо проверява дали кодът е тестван, т.е. когато се деплове нещо си пита QA екипа, ОК okay, ли сте с това нещо, те да, тестване е готово, е пускай. След това вече uh, се проверя ОК, okay, примерно пускаме го, първа стъпка, спираме стария сервис, втора точка, а, uh, правим и сквиси, промени, трета точка, Натискаме този бутон, четвърта точка биваме, пета точка пускаме всичко, шеста точка махаме Maintenance съобщението, което се показва. И по този начин знаем, че деплоймата е както трябва. Четвърто нещо, което ще го въведем е End of Day Checklist. Това е Read to Checklist, който да проверява първо че последното нещо, което сте го правили на вашия компютър през ние пушнато в GitHub, няма някакви грешки по сървърите, които поддържате в момента, няма някакви security vulnerabilities left in the systems after development. Това е примерно някой си цъка някакви неща и решава, че трябва да свали някой firewall за 15 секунди, за да може да види дали нещо ще тръгне. Сваля firewall, забравя да го вдигне. Накрая на деня той трябва да верифицира всички неща, които е правил и трябва да влезе и да види дали си е вдигнал security -то на дадения сервис. И съответно за менеджерите, които са в компанията, ще има чеклист за End of където те ще проверяват сервисите, които те а, поддържат и хора, които са под тяга в иерархията поддържат, дали цялото security им е така как трябва да бъде. Ам... Да, чух просто някакъв звук и погледнах кой си е намютнал. Така, следващото нещо е са онбординг чеклист. Това е до чеклист за нови колеги, когато, бърат, когато се стартира работа по някакъв проект. В общи линии в тези чеклисти има дали им е дарен достъп до кора, дали се запознаят с платформата, дали са минали дадени обучения, които са вкарани да трябва да минат към нас, дали са спазили всички те неща, които трябва да ги спазят, дали са машината. Това е човек, примерно Католина, който минава по този чеклист и проверява дали всички ми са чекнати за новите хора. Съответно, що има onboarding checklist, има и exit checklist. Когато някой приключва работа по дарен проект, се проверява дали цялата им работа е къмитната, дали няма някакви таскове, които са блокирани и съответно, дали техният достъп а, вече е ограничен. Една секунда. Трябваше да кихна. А, така. New project checklist, fire it do checklist, в който се проверява дали когато инициализираме нов проект а, с спазни определени стъпки. Ние в GitHub си имаме темплейти, които са за стартиране на нов проект и те са като част от чеклист. Примерно правим нов бекенд с Node.js и Express. Първа точка, влезни в това репозитори и направи нов проект, който е да бъде с Series какво с нещо. Втора точка, дай достъп на този, този и този. Трета точка, провери дали репозиторито е private. Четвърта точка, е какво с нещо. Security Audit Checklist, той е доста свързан с а, Personal Security Checklist. Това е чеклист, който се прави на определено време на някои от служителите или колегите съответно. Това е чеклист, в който ние проверяваме дали дадена система или човек е добре защитен. Тоест .е. има си определени точки, които се следват, които се спазват и той е от тип до към фърм. Тоест двама човека правят орит на трети. така, Incident Response Checklist, това е нещо, което задължително ще го направим, ще го стандартизираме за всичките клиенти. Това е до Confirm Checklist, в който когато се случи някакъв инцидент като Data Breach, Hyper Attack, natural, Cyber Attack всъщност, или Natural Disaster, да има стъпки, в които ние да идентифицираме инцидента, да може да го ограничим доколкото можем и да знаем какво е рекаварито при такъв инцидент това е много важно, защото някои от основните проблеми, ако видим, че някои от сървърите не се достъпва, защото има атака към него, примерно DDoS, ако ние не знаем кои са стъпките, с които да ограничим веднага тая атака, ние може да имаме даунтайм няколко дни. Обаче, когато видим, че имаме DDoS, когато имаме ясен процес с чеклист какво се прави, тогава неща стават лесни. Първа точка, примерно анализиране към кой сървър е атаката. Втора точка, наблюдаваме от а, коя държава, примерно, идва най-много трафик. Или пък ограничаваме всички държави без държавите, в които опираме. Трета точка може да бъде, примерно, увеличаване на ресурсите на дадения сервер и така нататък. Това нещо си е записано и се спазва едно по едно. Имаме Project Management Checklist, който ти при Do, т.е. Problem Management, извинявам се, и той се използва за да може да менажираме проблеми в IT системи. Тоест, това е като откриме бък на Production И вече в него се идентифицира какъв проблема, диагностира се и съответно се резолва този проблем. Когато имаме бък на продъкшн, е много важно да имаме такъв чеклист, защото в някои от проектите може трябва да се каже на определени хора, приема на маркетинг отдела, на Sales отдела и така нататък. На маркетинг отдела първо, като се види Critical бък в ръдъкшен, им се казва да спра всички кампании. Защото хората я се регистрират, може да им крашне приложението. Т.е. това са пари на вятъра. На им се казва, защото те може да имат бизнес разговори в дадения ден. И с се казва, пичове, имаме проблем в момента. И съответно ние го отстраняваме, обаче си рескеджуваните разговорите, които имате в следващия час. Защото може докато правите демо, нещата да не работят. Е така нататък. Data Backup Checklist. Това си е вече до Confirm Checklist, който проверява, че всички данни, които а, се бекъпват регулърли, всичко работи там както трябва и също има стъпки, в които ние идентифицираме информацията, селектираме самия бекъп метод и тестваме самия бекъп. Така. Как се прави чеклист? Първо, трябва да идентифицираме за, за какво ще служи този чеклист. Т.е. както се вижда, всеки един от тези чеклисти си има някакво конкретно специфично именование. Това не е чеклист как да стигна до вкъщи, където мога да стигна по пет различни начина, а си имам, приемам, Data Backup чеклист, Problem Management чеклист и така нататък. Второ, се идентифицират всички стъпки, които се включват в изпълнението или резолюция на някакви таскове, които са включени в този чеклист трябва да се напише чиста инструкция за това как се изпълнява всяка една стъпка, както беше при чеклиста с самолетите. Ето виждате. Breaks, Hold, Thrust, Stable. Brakes, Release, Thrust, Levers, Flex. Това са много кратки, много конкретни стъпки, които да бъдат спазни. Сега в случая на тези те чеклистове няма да бъдат чак толкова кратки, защото не може да се разберем с една дума. Но въпросът е да не бъдат някакви пет изречения в една стъпка, където да се бъркаш какво точно означават. Четвърта точка е тестване на чеклист. Тоест в момента, в който ние сме направили драфт, ние трябва да го изтестваме хубаво и да го подобрим този драфт. Да успееш да направиш чеклист от първия път, който да бъде перфектен, е почти невъзможно. Само ще ви кажа, че чеклистовете за много от самолетите се променят до ден днешен. Тоест, те виждат, че процесът като цяло работи, обаче, заради това, че едната стъпка е преди другата, а пак трябва да бъдат разменени обратно, се случва някакъв инцидент във въздуха, в който няма загинали и така нататък, обаче се рапортува и приемно боенки или Airbus пускат спускат съобщение, в което казват пичове. Ние решихме, че този чеклист трябва да бъде променен. И между другото, един от процесите при самолетите, както и при чеклистовете в болници, е, че се спуска директива, която е обща за всички. И вече оттам нататък всеки един си преценя сам какво точно да имплементира и дали да промени нещо. И последното нещо е, че чеклистовете не са перфектни. Заради това трябва да могат да бъдат проверявани и подобряни регулярно. Така, best practices, keep the checklist specific. Това е важно, както ви казах, не искаме да разтягаме окуми, Използвате прост език, няма нужда от някакви сложни термини и така нататък. Използвайте логически ред, използвате чекбоксове и използвате различен цвят или съответно може да слагате болт или италик за определени изключително важни операции. Мисля така, че да се набляга на тях с абсолютна сигурност. И другото, което е, че самият чеклист трябва да бъде запазван на централизирана локация. Тоест не може да имаме чеклистове в 30 различни папки и когато трябва да чуеш къде подявляте този чеклист. Така, някакви въпроси има ли по чеклистовете за момента? Ники, видях, че се анмютна. Може да споделиш нещо с твоя меден глас. Може да го кажеш на английски язик, ако искаш. Хеллоу! До тук бех с английски, какво да кажа, аз малко закъснях за срещата, че имам други ангажименти. Ами, а не знам, просто видях, че се анмютна и реших да ти да избера. Стана ли ти ясно за самите чеклистове, как работят се... и как се правят? Да, да. А знаеш някой пример от нещата, с които ти занимаваш, къде си използваш чеклистове? <съкък> По принцип подобно на чеклист съм ползвал, когато сме правили дадени строителни обекти. И то по отношение на планиране на доставките и организацията на етапите на, на извършване на работата, за да може по-добре да се планират нещата. Една от най-добрите компании за правене на небостъргача в Америка, те са имали инцидент преди доста години, защото тези, тези компании са 50-60 години на пазара. И самият инцидент основно е станал, защото те не са изчислили, че подпорите, които ги слагат отдолу, няма да издържат вятър, който е над определена скорост. И си казват, тук в този град никога не може да има толкова силен вятър и казват, е голяма работа. Сменили са малко материалите, взели са не толкова добър метал и не толкова добри болтове, които да слагат. И в един момент всъщност започва духа силен вятър, който е много близко до това, където знае, че може да стане много голям проблем. И на следващия ден дават прогнозата за времето да бъде още по-лоша. Тогава те се обаждат на всичките контрактори, т.е. на всички строители, които са работили към тях. Те го знаят този проблем, анализирали са го и съответно почват да заваряват самите планки отдолу, за да може сградата да не се сручи при по-силния вятър. И от тогава самата компания започва да налага чеклистове. В момента са водеща компания в Америка за строяне на бустергачи, като са строили World Trade Center. И те казват при нас, всяка една операция, понеже там ти имаш а, един основен изпълнител, строител, и след това той си вика подспълнители. За да може да сме сигурни, че качеството ни е добро, всички подспълнители следват нашите чеклистове. Така, че строителството е изключително правилен кейс. Значи да? мога да дам пример, защото сега в момента изграждам един фотоволтик и подобно на чеклиста им казах, че преди да Анчекнем всички материали на строителната площадка. Няма да го почваме, защото го правим върху една къща. Изграждаме цялата конструкция върху, върху съществуваща къща и трябва да бутнем покрива на къща. И понеже това им го казах, трябваше да го бутнем края на юли месец, там 26-7, но понеже усетих, че няма да дойдат сандвич панелите, които ще монтираме отгоре, преди да слагаме фотоволтика, отново се оказах прав, защото Гърция не работи август месец и ония ден дойдоха панелите, така че ако бяхме путнали покрива на къщата, вече и къщата нямаше един след дъждовете. Не, ето ви отново хубав пример за чеклист. Продължавам за това как от чеклист може да се прави тудулист. Първо, ако не сте виждали тудулист, аз малко ще ви покажа други примери, той прилича много самия чеклист. Т.е. има си място за чекчето, има си някакъв line item, което е едно изречение, което е написано, което трябва да се прави. И всъщност повечето чеклистове може да хванете, го принтирате и си го направите като to-do list. За да можете по лесен начин да го чеквате. Т.е. самия чеклист ви става като темплейт за to-do list. -list се използват най-вече, за да може да се види какви задачи има за правене, както каза Ники. Всъщност това е нещо да се провери, че всичките неща са на линия. Ти имаш чеклист, който е станал от Doolist. Първа точка провери дали имаш сандвич панели. Втора точка провери дали имаш ASIC нещо и ги отбелязва с тикче. И по този начин ти знаеш кое е там и кое не е там. За да продължиш процеса, абсолютно всичко трябва да е там. И другото вече, което е като разлика е, че чеклиста трябва да се изпълнява подред. А пък Do листа може да не бъде изпълняван подред. Смисъл, има и такава възможност, е както е това нещо с различни материали, които са налични. И ам, другото, което е, че листа, в смисъл в чек листа винаги задачите, които ги изпълняваш и които ги верифицираш, те са специфични за една операция. А примерно To Do за работа, която трябва днес да я свърша, тя не е специфична за една операция. В нея имам срещи, имам комуникация с клиенти, а, имам правя на презентация, тази че ще водя една презентация в Binance, трябва да се направя слайдове за нея и така нататък. Това не е чеклист, това е туду лист И те са от различни неща. И другото, което е, че в един туду лист може да включите референции към чеклистове. Тоест, вие когато трябва да свършите много комплексна операция, примерно деплоймент на бекенд, и след това верификация на си първо всъщност ще бъде чеклист за създаване на нова инстанция на машина. След това ще имате деплоймент върху тази нова машина и след това ще имат проверка на секюритито. Това са три чеклиста, които могат да бъдат вкарани в един лист. И ще ви покажа една практика, която на мен е, т.е. разбрах за нея от Аран Савич. Ако сте го чули, това е от Mythbusters. Не се чувам. А, оправи се, добре. Аран Савич от Mythbusters, може да сте го виждали, един ростоляв печага, супер готин, забавен и така нататък. Той реализира всякакви инженерни проекти, мисля включително и косплей проекти и така нататък. И той си прави винаги когато започва нови задачи или нещо, което ще строи или ще прави и така нататък. Той си прави на една тетрадка, има такъв патърн 3D принтиран, с прави на ето такива квадратчета. Плюс има а, такова нещо, а, подчертаност да може да напише на ръка какво точно иска да свърши. И всъщност при него чеклиста не е само а, to do и съответно дан, а той вкарва и трети state, който е in progress. Както виждате, нещата, които са in progress, той запълва само половината квадрати. И по този начин той може перфектно, да разбере кои са нещата, които са готови, кои са нещата, които прави в момента и кои са нещата, които трябва да ги прави след това. И така не, не, се случва да започне някоя задача през един ден и на следващия ден да забрави за нея да подхвани някоя друга. Така. В общи линии това са ми нещата, които искам да ви разкажа за днеска. Дал съм ви линк към Notion, който е много хубав тул за правя на чеклистове, долистове и изписане на ноутс и какви ли още неща, супер универсално е. И другото съм дал един темплейт за чеклист, който може да го видите на този линк. Но даже сега ще ви го изпратя, а, да го погледнете. И в а, този линк може да свалите темплейт, като аз ще организирам в офиса, но винаги да има разпечатани чеклистове. За да можете, когато имате нужда да правите нещо, да си вземете един такъв лист готов и да се напишете на ръка какви са вашите чеклистове и чеклист-айтеми, които искате да има свършни. Така, въпроси? Канено, ти ползваш ли чеквест за нещо в момента? В момента ползвам на, на седмична база си, пиша какво трябва да се свърши, защото Павел често ми дава задачите да е, свърши това следващата седмицата, Ги правя на, на седмична база си, поддържам за всеки ден гордо какво трябва да има, да свърша, за да не забравя. Значи, в ежедневието лежа много хора по палатки. Си имам няколко пермаментни такива, които, които, си ги следвам и знам какво ми трябва като тия на палатки, защото там да забравиш нещо, често е пагубно. Виждал съм хора без шелтета, без пални чвали, без челници. Всякакви такива варианти. Да си ги ползвам от това време. Добре. Добре, давам още 10 да секунди. Да видим дали има още някой, който иска да сподели нещо или да пита някакъв въпрос. А, чуваш ли ме, Да. А, та логика няма ли да е хубаво направим чеклист, преди да излиза от толкова, от климатици, от тераса, сървърите, неща, смисъл, да Не се вратата. Да. Това е изключително валиден кейс и съответно ще бъде направен такъв чеклист. Добре. Защото аз край и приколно Да. Ами, добре. Мерси тогава на всички. За тези, които гледат в YouTube, бутончето subscribe, за да може да гледате някои от другите наши интересни видеа за Lunch and Learn. И ако ви харесва самото видео, винаги може да натиснете бутона за лайк. Like. А ако имате въпроси, може да пишете в коментарите и ще гледаме да отговаряме възможно най-бързо. Чао на всички, до скоро!